Осия, 12 глава. Ефрем се храни с вятър, гони източният вятър и непрестанно множава лъжите и насилието. Сключва завет с асирийците и праща дървено масло в Египет. Но и с Юда Господ има съдебен спор и ще накаже Яков според постъпките му, според делата му ще му въздаде. В утробата той хвана петата на брат си и като мъж се бори с Бога. Да, бори се с ангела и надви, плака и го моли за милост. Намери го във Витил и там той говори с нас. Да, е Йова, Бог на силите, чието паметно име е Йова. Затова обърни се към твоя Бог. Пази милост и правосъдие и винаги се надявай на твоя Бог. Ефрем е търговец, неверни везни има в ръката му, той обича да мами. И Ефрем си каза, наистина аз се обогатих, придобих имот, във всичките ми трудове няма да се намери в мене беззаконие, което да се счита за грях. Аз съм Господ, твой Бог, от времето, когато беше ти в египетската земя, пак ще те заселя в шатри, както в дните на празника. Говорих още и чрез пророците и умножих виденията, и чрез пророците се служих с притчи. Има ли беззаконие в Галат? Наистина станаха суетни. Жертват телци в Галгал. Жертвениците им са като многобройни, като купищата тор в браздите на нивите. Яков побягна в сирийското поле. Израел слугува за жена и за жена пасе овце. Чрез пророк Господ изведе Израел от Египет и чрез пророк той го опази. Но Ефрем разгниви Бога много горчиво. Затова неговият Господ ще остави кръвта му върху него и ще обърне укора му върху самия него.